Здравейте! Тази светска седмица напук на мразовитото време навън бе непоносимо горещ. Еротични награди, секси клипове и за финал хип-хоп страсти. Сега няма да намаля темпото. Предлагам ви отново червен килим, този път музикален. На вечерието на вторите хип-хоп награди цялото музиканско воинство бе събрано за други годишни отличия на музикална телевизия. На червения килим зърнахме Иван Христов с дъщеря си, която май е причината заетият с подготовката на картицата 2 татко да отдели време и да доведе малката на събитието. Бензи получи статуетка за дебют. Славена Бътова награди Дона за стил. А Михаела Филева стана изпълнителка на годината и взе наградата си от журналиста Георги Милков. 13-та година, когато дебютирах, така да се каже, на сцената, имах възможността наистина да заявя категорично присъствието си и съм много благодарна. Анелия бе тази, която обяви изпълнителя на годината, Криско, и от сцената го помоли да й напише песен. Ние се шегуваме с Криско, тъй като имаме предистория с него. Трудно е да пиша такъв стил музика. За сега се концентрирам върху моите си парчета. Че той ще направи друг стил, аз за какво му искам парче от него? Много ясно, че аз в моя си жанр знам на кой да се обадя. Очаквайте ни тази неделя по Нюс 7 от 10 часа сутринта с едно от най-горещите интервюта, които сте виждали при нас. Сега ви оставям с програмата на TV7 и ви пожелавам приятна вечер. Здравейте, дойде момента и за нашата среща. Вие сте с Техно новини, аз съм Оляна Чан. Позволете ми да бъда вашия гид в света на високите технологии. Започваме с полезните ни съвети от света на високите технологии. С един телевизор, който не само ще ви върши добра работа, но и ще ви достави естетическо удоволствие. Изборът на канал или подходящ филм не би трябвало да е затруднение за никого. Препоръчваме да не правите компромиси с начините, по които се контролира вашият смарт TV. Когато искате да релаксирате и не можете да намерите дистанционното, е достатъчно да кажете Hi TV или да размахате ръка. И не става дума само за смяна на каналите, но и за намаляване и на увеличаване на звука, например. А следващото ни предложение е готово да е ваш бизнес помощник, където и да се намирате. Устройството тежи само 135 грама, но може да събере в себе си информацията и удобствата на един цял офис. Има 8 мегапикселова камера, автоматичен фокус, светкавица, втора камера и 16 гигабайта вградена памет. За черешка на тортата може да се приеме прахоустойчивият и водоустойчив корпус. Това са нашите съвети за практични и вълнуващи високотехнологични придобивки. Така се разделяме, но само до следващия петък. А сега ви оставям с приятната компания на TV7.